ти без тока! Дам ти без тока, брат! Твоя ти без тока! Моя. Дам ти без тока, брат! Моя е. Ей с тока. Крадена. Продал ти без тока. За кого ти работаеш? Скажи! Казах, мое. Това ти без тока, брат! Това! Честито, назначен си. Ти какво работи в Франция? Барбион. Как? Барби? Барбион. Сводник. Абе, тия французи педали ли се раждат? Езика им педалски, държавата им педалски, сводниците им те ли са педали? Аз си мислих, че Близнака е палячото на групата, ама май се оказа ти. Верно. Това ти ли ме блъска в бараката, а? А що, какво? Не ти харесва? Искаш още? Искаш ли да пробваш още? Искаш ли да пробваш? Като не съм вързан, ти е малко трудно, а? Никога повече не посягай на някой от момчетата, разбрали? Колко стига, бе? Са сте квит. Не си кофти. Здраво удръж. Какво става? Ще пиеме ли? Некви лекенца, братле, изнервям се. Тия, за да пипат колан от Джаро, или са страшни газари, или са много тъпи. Супер тъпи. И мъртви. Мъртво тъпи. Познаваш ли? Да. Гледай ме в очите. Знаеш, че ще боли, нали? Знам. Каква кола, бе, бич? Нямам никаква идея. Гледай ме в очите. Гледай ме в очите. Искаш ли да ме виж пак? Празно, братле. Какво? Празно. И тук нищо. Тук е всичко, бе. Балъци! Тук има материал да ви бием до коловръстото, бе. Всичко е тука. Иво, и 10 кила са тук. Абе, дай му някой лев и не ме занимайте с глупости. Шматки. Не знам как стана, изгубил съм представа за времето. Предупредих преди 3 дни за вечерите съм драйвал. За какво говорихме? За камерите. Слушай, братле, камерата в днешно време не е лукс. Камерата е необходимост. Особено за хора с нашата професия. Много ги разбираш, бе. Разбирам ги, защото ми е висшото. Да, бе. Абе, момче, аз съм висшист, бе. Трябваше да сме точно, това е всичко. Съжалявам, Сега, просто бъди красива и ни дръж будни, окей? Висшист съм. Наполовина.
Във втората година им теглих една майна на... И знаеш ли къде ще си монтираме на камера? Къде? На оная си работа. И с тая Павлата сервитьорка. Ще направя порнофилм. Знаеш какво? И я от същото ми данси. Какво правиш? В смисъл? Не е хубаво да се тъпчеш. Ти къде беше? Фитнес? Не е хубаво се тъпче след фитнес. Кука, аз тия диети не ги спазвам. Точно си говорихме с куката, че много си заякнал. За какво помпа днеска? Бицепс гърди. Какво смеш, бе? Я стегни. Защо така ти бие сърцето? Спокойно. Сегни. Мене си помпа много, а? Бях изморен. Изморен? Да, Кука, изморен бях. Нещо не се наспил последно време. Имаш проблеми с съня, а? Аз съм чул, че човек като лъжи, тогава имам проблеми с съня. Яди да видиш дали не ти е станал сандвича. Какво ви става, бе? Сигурен, че не беше чинги. Провери го 2 пъти. Жалко. Нали ме е много голям? Как ще се научиш, че го бие без след, момиче? Кога? Гледай ме в очите! Много си нервен, бе. Имам проблем с нервите. Дай ми цигара. Бързо, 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 бързо! Какво трепериш? Дай ми огънче. Пак започна да пуша. Здравко, къде? И Иво го търси. От стремите не съм го чувал. Вие бехте големи приятели с него, нали? Давна ли го познаш? Ние не бехме големи приятели. Купони, напивания. Даже го направих кръстник на детето ми. И защо говориш в минало време, бе, Кука? В минало време ли говоря? Много пих, братле. Айма учи, че имам работа. Добре си. Той заминава. Не. Спокойно. Той заминава. Стой, 15 години. Това са 15 години. Що си цъпаш ръцете? Ченгетата няма те оставят до съд. Няма те оставят, разбираш ли? Просто го закари на водната кула в Драгалевци. Нищо не си видял. Ще намеря. И няма да съм толкова мил. Тръгвай, Коко. Вставай.
Искам да кажеш на момчетата, че предстои голяма сделка. Ти рускинче ли си, моето момиче? Виж как познавам. Сладичка. Ай, после се видим. Коцман, ти нямаш Паркинсон. Шефе, трябва да пусна една вода. Ти гледай да не се нахендриш на някоя кука в Кенефа. Мога да го нахендра на сестра ти, а? Никой никъде няма да ходи. Кука, сипи една вода. Какво правиш, бе, Марио? Не издържам вече. Отивай с него. Отивай навън с него. Извинявайте, аз бях първи. После здрав. Абе, детска градина. Джаро много мрази да го лъжат. Спокойно, моите очи. Това ли ви е здравството? Не, по принцип това не е сбогуването. Косъм, че ти знаеш ли, що жените обичат да ходят на казино? Знам. Заради мен. Не, братле. Обичат да ходят на казино, защото срещат мъже, които рискуват. А жените се възбуждат от мъже, които рискуват. Разбираш ли? И що трябва да рискувам, за да ги възбуждам? Братле, аз се опитвам да ти помогна. Ти като искаш, ходи си по улицата като замаян и си ги възбуждай както си поискаш. Бате шефе, всичко е точно. Какво си рекал, ти става? Бате шефе, аз знам, че е точно. Айде, Владче. Ти какво гледаш там, бе, индианец? Майка си ли търсиш? Бате, може би цигани сме точни? Аз знам, че сте точни. Защото сте точни, другата стотачка, утре в 8:30 на мястото на среща. Разбрахме ли се? Разбрано. Айде. Чао. Ама става аларма за малко да ни фана. Мани, как се отървахме. И тая бабка откъде се появи? Мамичката ти идва бишкер. Какво беше ценното? Някакви документи и вода. Но точно да пиеме по една студена вода и да си ходим. Мисля, че се издъни. Ти сигурен ли си, че това беше всичко? Пак закъсняхте, момчета. О, брате, не ми си мисли, Джоро ще ни разкъса. Да взема още една бутилка уиски, а? Ти това е уиски, бе. Искам шампанско. Трябва да отдадим мъквите, защото копалето дърпява. Ай, на здраве. Браво, бе. За какво? Джабе, честити рождения ден на никой от нас. Какво бе, Куко?
Господин Тоджаров я изпраща за рожденника. Кой? Не чули? Аз какво да разправям? Не, аз чух, ама нещо не ми се вярва. Какво става? Дано виждаш това, което и аз виждам. Гледаме тази кариера с голото гръбче. Странни неща стават в нашата фирма напоследък. Като какви, например? Аз не се спомням да съм пил уиски от Джаро някога. И какво? Познавам Мартин от 5 дни и вече му прави подарък. Роска, не знаеш как е при Джаро. За секунди се обръщат. Постановка е кукиса! Давай, Марти, давай, се изчезваме от тук! Давай, Марти, да изчезваме! Давай да изчезваме! Давай! Ще измъкна! Марти! Марти, изчезвай от тук! Изчезвай! Вали, постановка е! Направиха ли постановка? Газ! Апарат, човек, добри от куки, не виждаш ли? Марти, остана зад, пали и го тръгвай! Карай шиманата, първа не ни излози! Сте батли, идиоти! Гледай сега на това, какво ще му се случи. Абе, папагал! Гледай го, не може да разбере тапака откъде му идва. Ко? Папагал. Явно като малък си гледал бая шпионски филми. Да ти кажа, повече наблягах на порното. Това е моят приятел. С него ходим на всички срещи на Джаро. Екзотична двойка сте. Без него всеки може да те подслушва. Всичко ли заглушава? Всичко ли заглушава? Ми заглушава клетките на GSM-ите. Заглушава СРС-тата. Ако поискам, ще заглуши и вибратора на жена ми. Джаро няма доверие на босовете, а? Мене, ако питаш, Джаро няма доверие на никой. Дори ги мрази всичките. В този бизнес с другата, Марти, всичко е така помия. Днеска те прегръщат, утре те поръчват. Както и да е. Когато този приятел работи, ефира е чист. Дишаме. Добре ще се грижи за него. Не. Ще ти го дам утре, на срещата. Да не му се случи нещо. Какво става? Доверие си няма вече. Аз ти имам, другите не. Чао. Той съвсем изтръщя. Айде, свършвайте по-бързо.
Не искам жена ми и детето да ви заварят. След това трябва да минеш през клуба, шефа ни събира. Къде я намери, бе? Това е гривната на Сани. Скъса се да я търси. Какъв зор видях, докато избера. Беше в колата. Да не си почнал да се падаш по дамски аксесуари? А? Арче, чакай. Сега следва големия финал. Детектор на лъжата важи за всички. Какво? Вие тъшак ли си правите с нас? Това с детектора са пълни лайна. Защо берете фан? Не. Вие съвсем поудяхте. Нали знаеш, Марто? Бей тревата да избяга змията. О, как си, бе, шефе? Като в ковчег. Ако Джаро не се разбере с брата на Венета, сме пътници. Здравко, дай да сменим темата. Да те ободря, ако искаш. Сипи един черен етикет. Готови ли сте? Перфектни сме. Измъкнахме всички фекове. Докато куките се усетят, германците ще изпавкат всичко, че и ще питат за още. Хубаво. Само това ли? Трябваш ми на смяна в петък. Не можеш да влизаш в болница. Той митничар къде ще замества твой човек ли? Значи, слушай ме сега внимателно. Ако сега ме издъниш, ще облека една престилка и ще започна да те лекувам аз. Ама така ще те излекувам. Ще теба в митничара, ще теба. Марти, искаш ли да изкараш някой лев? Казвай. Да те цани ми за шофьорче. Той Кенев трябва да мине през границата на Сърбия. Нямам книжка за бус. Не ти трябва книжка за бус, братле. Ти ще караш пилотната кола. Какво возим? Просто минавате през границата без излишни формалности. Той педераст, митничара, се разболя от апандисит. Нашия човек. И на негово място ще има някакъв друг. Трябва ми човек, който да контролира ситуацията. Какво си иска от мен? Нищо. Просто ако има някакъв проблем, евентуално ми звъниш по телефона. Това е всичко. Не си по подробностите. Моля те, Марти. Утре товариме буса. Ти стоиш пред границата и чакаш. Когато колегата наближи, ти звъни по телефона, ти го посрещаш и двамата минавате заедно. Това е всичко. Какво вози колегата? Какво вози колегата? Охладени патки от Петърчи. Уредихме проблема на митницата. Утре товарим. Марти ще е ескорт. А ти? Сина ми има рожден ден. Какъв е проблем? Става на 5. Затова нямам деца, Роса. Здрасти. Охо. Що не сте в залата? Да си виждал Съни. Съни е на шопинг в Милано. Обикаля магазините. Ще ви купува нови цвички. Аре, бегайте. Нека вечер. Вили, един танц. Не се притесняй за утре. Всичко ще е наред. Да вземеш нещо на малки от мен. Мерси, братле.
Сигурно са гостите. Чакай да видим. Кой дойде, тати? Гостите. Гостите ли дойдаха, тати? Дай на земята! Кои сте вие, бе? Мърши! На колене! Кои сте вие? Ще ви смъчкам, бе! На колене! Ще ви смъчкам! Прекратете мене, ще ви смъчкам! Ще ви смъчкам! Палячуци с маски! Ще влизате с маски в къщата ми! Ще ви изпепеля! Колко остави момчета да си вършат работата? Инспектор Попов, ГДВОП. Арестувам те за наркотрафик. Оръжие, събирай! Играчки! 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 Действайте! Дате! Дате! Виж ги тия! Виж ги тия! Дате! Тия са от партито! Дате! Виж ги тия! Тия са от партито! Виж так го прави! Не да тия прави! Ти си бил колега, а, Росене? Знаеш как действа. Няма да говоря без адвокат. Ами ако адвокатът ти е заминал на екскурзия, да не мислиш, че Тоджаров ще тръгне да те спасява. Кога? Ако си разумен, може да се върнеш много бързо при семейството си. Ти за моето семейство не бери грижа. Гледай твоето. Жена ти беше доста разстроена. Не се притесняй за нея, тя ще издържи. 10 годинки ще издържи ли? Колкото трябва. Иво, проблема ни е решен. Executions, divine retribution, step into the zone, guaranteed we'll be losing. Executions, divine retribution, life or death, which road are you choosing? Executions, divine retribution, step into the zone, guaranteed we'll be losing. Executions, divine retribution, life or death,